Как да си направим грим вдъхновен от цветовете на динята? Точно така, свеж, цветен, малко нахален и абсолютно невъзможен за подминаване. Започвам с прия на Babyface за събуждане и утрахидратация, защото явно кафето не е достатъчно за всички системи в организма. После идва и моя ритуал за вежди. Най-евтиния начин за бетон веждите през целия ден. Първа стъпка – моделирам със сапуна на Криспа. Втора стъпка – глътка кафе, защото и веждите няма да се направят сами. Трета стъпка – пускам си книга, обожавам да ги слушам докато ръцете ми работят, а очите ми са свободни за други неща. Четвърта стъпка – фиксирам и оформям гела на Good to Be. За зоната около очите използвам околоочния крем на колагена. Един от най-добрите очни кремове, които съм ползвала до сега. Помага ми гримът да изглежда по-свеж и да не се събира толкова в зоната под очите. За пигментните петна комбинирам два продукта. Сутрин и вечер крема на Biotrade с азелинова киселина и ницианамид, а в рутината ми влиза кремът на Medicube с гликолова киселина. Тя подпомага за ексфолиране на кожата, изглаждането на текстурата и по-равномерния митен. Medicube е от Mona Cosmetics, където имам и код за отстъпка, така че ако сте си харесали нещо, да ви излезе по-на сметка. И разбира се, слънцезащита. Тя е задължителна част от рутината ми, особено когато работим върху пигментацията. За клепачите използвам коректора на Essence Skin Blur като основа. А сега идва и забавната част – диня гримът. Започвам с тъмно зелено, след това добавям по-светло зелено. За да получа ефекта на кората, бялото за мен е задължително, затова използвам бял молив и върху него започвам да наслагвам сенките. Добавям и кораловия цвят от новата палитра, а към зеления завършък с зелен пигмент. Върху бялото добавям и блясък от Shiglam, а малко блясък влиза и върху кораловия цвят. А сега най-новата ми любов от Golden Rose. Този ЦЦ крем стои великолепно на моята кожа. Най-добре работи за мен, когато го разнеса с пръсти. Има средна покривност, изравнява тена, хидратира и озарява лицето. Следва бронзант за леко контуриране. Коректора разнасям първо с малка плоска четка, а след това минавам с хидратирана гъбка, за да получа максимално естествен резултат. За фиксиране използвам хидратиращата пудра на Koya Cosmetics. Харесваме, защото е създадена да фиксира грима, да хидратира през целия ден, да има UV защита. За изсветляване на определените зони минавам с пудрата на Kiko Milano. Отново блендвам и фиксирам с Koya Cosmetics. Не забравяйте, че има и SPF защита пудрата на Koya и пасва на всички видове кожа. Завършвам и с розовия руш на Радиал, защото явно никога не е достатъчно цвят. За финал комбинирам два фиксиращи сприя. Първо използвам този на Shiglam, за мен той разтапя всички продукти и по-добре хидратира. След това идва и L'Oreal, него го разклащам много добре. Пръскам по-малко и от доста далечно разстояние, така получавам най-добър резултат. Лип комбото се състои от продукти на Golden Rose, молив 223, класическо червилово цвят 98 и гланц 102 Mega Shine. Не можах да заснима грима на живо, съжалявам за което, защото е още по-хубав на живо, а всички продукти на